Street. Listen up, here's the story about a little guy that lives in a blue world. And all day and all night and everything he sees is just blue. Like him, inside and outside. Blue his house with a blue little window and a blue Corvette. And everything is blue for him and himself and everybody around. Cause he ain't got nobody to listen. Аз винаги съм червен. I'm blue, I would need, I would die, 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 I would need, I'm blue, I would need, I would die, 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 I would need, I would die. Аз имам шанс, аз съм първи. О, Ники! Само без путаре! Без путаре, брат! Да, бе! Ай, тук Ники тук ми прави компания. Как ще се разстоя микро? На начин, бе. О, спрете да ме плакат! О, браво, браво, да ме путаре! Няма никаква засилка. Не, това е край. Айде! Всички долу! На първа ли си? Кой е на върха, бе? Айде, умирайте! Умирайте! Брат ми, Дължи пак 1000. Да, ако не ти бях казал, дигне коефициент. Стига съм губил пари. Брат ми ще започне да има с камера, когато се оправи компютър, защото компютъра му по-зле от не знам. Кой да ми кажеш, бе? 8. Окей, брат, аз ще разбия. Елата ми тука, бе, ей! Сега взимам бог. 10. Опа, yes. Аз заложих Айде, 10 долара, motherfuckers. човек, ако спечели. Какво Къде се раваш? са? Аз съм на трета позиция, така че... Топ, аз за 3 бона. Ще ги дам от не знам откъде. Мога да ги задал. то не заложи. Колко чекпоинта? Там имам почти. Леле, то са още много, бе. Ето такива, искам да ви го правя. 3, 2, 1. Защо ме толкова далеч от камера? Аз всеки път Чакай, някакви че, не човек, пак, аз виждам съм червен. Не мога Знаеш. да държа. Ох, тук ме Сега път спря. много дава на мен ми мръзва така да игра си. Гледай, аз се мъча да играя. няма такива. На къде е чекпоинт?
Добре. Винаги червен. Много важно да си Нагоре. измъкна сега от О, бъркотията. е, брат! Газ! Не ме подмятат, как се Добре, иска? потегляме, Чакай, че и мен ме- спокойно. Не знам къде карам. Чакай, Аз и на трета позиция ще съм доволен. Като си. Леле, Аз то съм си аут, бях аз съм последен. аут вече. Аз мислих, че си... Леле, какво правиш тук, бе? На 17-та позиция. На къде е това, бе? Аз съм последен. Ами аз имам шанс, аз съм първи. Та съм бъркал, не. Да. О, Ники! Това е човек Брат, на само късмет. без бутаре! Ники без бутаре, Къде брат! финиша? Къде финиша? Само 12! Къде? Да, бе, изи. Ей, тук Никито ми прави компания. Добре, аз съм в момента Абе, 11. Как тия ще блик те са настроя, ми най-бруталните кажи? състезания. Ей, Малубен! Кой е Да. това? Ако е 10 мили състезанието... О, спрете да ме флакате! О, браво, брат, даде ми буст! О, не бе! Не бе! Леле, между двама съм. О, Ай, тройка. пише, че съм на Окей. втора позиция. Тук сега някой ще изгърми. Не знам, вярно е. То някой обаче няма да съм На аз. 17-та позиция вече съм на 9-та. Леле, как се бутаме? Супер. Ле! Не бе! Не, няма да съм аз! Точно Това бе! е предизвикателство Това за се за е семейата. Сара бум, мерси! Аз съм Стеви! караш, бе! Стеви! Казах ви! Точно с тебе, И читен, дай просто. Everyone. Не, бе! Точно с тебе не трябва да се Защо? повтаряме! Леле, какво Ние направих? сме на втора позиция съм. Ето го! Ето го! Охо, 8 Кой? Оу, е! Само спокойно. Това беше много Няма да си напрегнато. пуши главата все Само още. аз съм много доволен. човек. Няма. Много съм доволен. А ти ако си доволен, аз не знам какво съм. Да, ма, Казвам, нали знаеш, смъкна това е 10 Аз позиции. ти казах вече Аз един ще път, как- това ми е запазена марка. От Тръсе, последен пъти на печо! първата места. Това е конфигурацията на брат. Айде, тук е става Айде. интересно вече. Има ли лоурайд? Има ли нещо друго? Да. Ого! О, мале, гледай, пипия, тук това се пипия. Взете се! Първа позиция! Аз съм втори!